Здравейте, банда! Добро утро! Този тек ще бъде добър вечер, ама няма значение. Некои му карат нощ. Да. На здраве! Аз оцелих пак града. Пак не ми работи печката, тя работи. Ама много пуши и от газовете от печката я вкарва вътре в кабината и става мармалад. Направо става видния вътре. Да, сказах, че ще има приключение. Да, ще има приключение. Та вече спак без печка, беше си хладно, ама не е кой знае какво. Та сега като тръгнем ще почна да звъна. Днес сме събота, неделя и понеделник са празнични дни. Няма кой да ми оправи, ще трябва да карам така. Какво дойде, какво да направя? Ще го пава, ама той не го пали, ще хава. Завивам се с дрехите, ще спа и това ще бъде. Теодор, ще ти какво ще кажеш? Вчера той си заперди. И изведнъж почва да пуши това, ама много. Викам, брат, гледай какво става. Та излизахме малко, пробваме някакви работи, ама не става. Не можехме да запалим. А, такова. Така е писано, какво да ти кажа. Още не мога да се събуда. Дай ми взе кафе. Я да ми къде кафето. Пушиме по една цигара, ще хода до това да си измия зъбите, да се оправя. И тръгваме леко по леко. През коя граница ще минаваме? Или през Варшан, или през Набук. Зависи какво е положението на границата. Ще видим какво ще бъде, да. Нека ако знае да пише. Това ще бъде качено след няколко дни, няма. Ние вече сме минали. Няма значение. Ще разберете. Къде ще минаваме, не знам. Ако не, нека е през горите. Да, става. Друга граница, освен Варшан. Е, старата матре, аз не съм с хранител. Ясно са. Аз съм с пликчета за лед, доколкото го поръча. Пликчета за лед? Да. Аз съм с кабели. Да. Той е тежък, така че той ще кара пред мен да не бега много напред, да не ме гони. И така, ти си кара напред, аз ще следвам. Добре, пушим по една цигара, отивам, оправям се и тръгваме. Айде, 32 минути на пауза. Кой до туалетна оправих се. Теодорчо, мога да тръгваме, брат, тръгвай. Аз съм по тебе. Между другото, аз пробвах печката, нали. Вчера тръгнах, оня ден си натварих багажа. Да, изпуши. Направи ми впечатление, че пуши. Ама мислех, защото не е използвано от дълго време и заради това така. Не е добре. Никак не е добре. Не знам. Защото си започва да си духа топло и после изгасва. И сега... Завийте наляво. Сега ще трябва да звънна. Направо звънкам. Продължете да следвате пътя. Не мога да звънна нещо, не знам. Какво ще пробвам пак? Спърля, да? Много главно. Няма начин. Защо не иска да звънна на дискордия, не знам. Направо ме изхвърли. Може би, че са от 9. Да се събота. Завийте наляво. Теодорчо ще бъде пред нас, защото е по-тежичък и ще си го следвам. Колко много мухички са се налепили. Ама като гледам, май ще вали, така че ще се изчистят. Напускам...
автоматичния режим. Да видим дали бачка. Откакто съм тръгнал от гаража до сега, ми показва само 99% дизел. А AdBlue опадна на 91. Това нормално ли е? Тя не закъсам някъде. Добре, вчера беше някъде и 9-8 падаше на горилото, ама не знам. Пачка ли ни, пачка ли ни. Си не представам. Добре, чистачките работят. Автоматичния режим става мазало. Направо го изключвам за сега. Леле, как мога да се случи такова нещо? Ама това си машини, нормално. Не знам защо не са казали предишните колеги. И това спокче, това е маркуч. Аз тък му го снимах за TikTok как пуши. При мен е много умаслено, а при колегата, при него няма така, не знам. Знам на какво се дължи. Да, да. Не, спърляме. И за днес имам винетка. Ай да загрея по-бързо, че да се стопла малко. Както знаете, съм и настинал. Точно това ми трябваше. Излезте от кръговото от първия изход. Снощи с Теодор пихме по бира. Трябваше да сме на тези чистачки. Нищо не чистите. Не се сетих да сме на ЯДР обувките. Сега не знам кой номер са, дали ще ми станат. Случат се такива работи, а? Никой не е виновен. Разбирам. Защото тя почва да духа, но като че ли не може да запали печката. Не мога да ви го обясна. Газовата е в кабината. Теодор ми каза, отваряй люка. Малко остави отворен прозорец, ама много газове вкарва. И изгасих я, отворих, проветрих. И си легнах. Това да се прави. Излезте от кръговото от първия изход. За до вечера си облеча по-топли дрехи. Защото тази вечер спак само с тениска. И чорапи. О, банда, качвам се на магистралата и ще пробваме да звъннем на Helpdesk Discordia. Има какво ще ми каже. В смисъл, те няма какво да ми кажат, просто ще кажа как са нещата.
1651. Ми е номера. Само в момчетата 1651. Продължете да следвате пътя. Изхвърляме. На бачка. Ще й пиша във Viber. Пиши и да видя какво ще стане. Надявам се да го видят. Значи е 9:30, така че... Едно магнит, чак би имаше, супер, ще стане. То, в принцип, верно имаше едни лепещи магнити, но как не съм се сетил. Ема аз не знаех, че бъда здрав. Разбрах. Същия ден, когато си натоварих багажа, така или иначе. Това камион изключва ли се от скорост, не знам. До сега не ми прави впечатление да се изключва. Имаме темпомат 90. Добре. Но и за сега никой не ми отговаря, не знам. Сега ще видим какво ще става. Въпросът е да й кажа, че ми е повредена печката и за другата седмица да знаят. Евентуално след като разтоварали, не знам. Какво дойде, ще видим. Май ми звънат. Ело. Здрасти. Здравей! Еми, печката нещо имам някакъв проблем.
започва да работи и много да пуши и след това угасва. Това е DAF, е? DAF, да, да, DAF. Айде като спръш, ще зуми ни да пробваме да разгантираме, да ти кажа как и ако нещо не стане, ще да си метираме. Добре, окей, ставам. Добре, айде. Айде, по-пост. А как заказваш да ти запиша номер? А? Как заказваш да ти запиша номер? Стефан съм, аз съм само днес на работа, така че ще пробваме днес какво се успеем и... Ето чак след понеделник ще бъдат работни дни, така или иначе. Да, после няма да ме има смисъл, аз съм само да се отделя да натигам. Аха, добре. Еми добре, значи аз сега като спра на това на надлък на опашката, ще ти звънна да ми кажеш какво да направя. Добре. Окей, до чуване. Аре, старт. Ще и правиме. Момчетата звънат. Морген, морген. Гутен морген. Е, ти рано още са гутен морген. Ти трябва да първо ще има CEO. Той на унгарски, нали, здравейте. CEO. Да. Гледали от... А, това ще ме да те... Та може това ще да те питам, брат. Е, нали коментирах? Не съм влизал. Аз сега, когато тък му говорих с те сервизните. Ага. Тък му ми звънна един и ми каза, ай като спреш, ми звънни да ти кажа как да ги рестартираме, да видим какво ще стане. Еми като не поне ще спиш през Здравко. Здравко през два дена на магазин, той сигурно ще е претоварен диференциал само от гигабанаш. Еми той, не бе, ти го ти си кажеш, ще спа при Здравко. Чакай бе, чакай, че сега снимам, аз си казах, че има на края на видеото изненада, ама айде, то леко вече са дочули какво ще следва. Не казах ги ти, арости, не. Е, нищо, еми ти ме фащаш, тъмън угасих на той и веднага звъниш. Нищо, нищо. Нека тя те видя. Ти той от тия мъчихме с Здравко, отпекаваме там, прекъсва интернета. Да, много му прекъсваше, аз го зарезах. Не знам защо прекъсва толкова. Е, пък кой знае. И така, бата, само не спулки то месец. Да свършва по-бързо. Ти върви с тия тафове. Ево, верно. Ма това не е, бе, и рестарт да му направиш, то некъв проблем има, бе. Самото маркуче, аспуха, нали, къде е на печката, печката толкова умаслен, много не е добре. А на то другия колега не е така. Но това си има някакъв дефект. Аз когато се учи, когато карах Евротройка и те в Гърция, ми стана нещо проблем, те с печката само пушеше, не щеше тук и вкараше газовете и баща ми беше казал, взимаш вика маркуча за въздух, ако ти е такова дълъг. Пробахме. Ама то не. Евротройката, на Евротройката ти отзад кабината. Това. Ние го пробвахме това, точно на това пуснахме въздух и нищо не стана. Ама нищо. Еми то, ма защо ми кажеш и опаснено ден? Не бе, не, ние го пробвахме, колегата Теодор, той каза ви къде да го пробваме. Той е наче под дясната седалка се пада някъде. Абе, неудобно место, ама завъртяхме там вулана и то се получи, нали, стигнахме до там. Да, да, да. Ама нещо не е как трябва да бъде. Това не мога да бъде така. След рестарт още по-зле ще стане. Тя и това на предния DAF беше и направено рестарт и трябваше да ходи да се да хода до сервиза там, да я разкодират и нещо такова беше станало. Ужас. Да, те се заплитват на тия на първите шестици, нали, тия предната кабина, те пък са заключвали. Да. Еми, то как се прави? Рестартирало нещо от копчетата? Не знам, да ти кажа честно, нямам никаква сна, те ще кажа. Да. Ба, да може да се оправи деца, вика поне сега... Нарека, че спрешиш да имаш печка врат, моли то вечер става хладно. Хладно е, човек, направо, аз съм и болен. Това е ужас. До сервис ви нищо няма да работи.
Да, бе, аз му питах това, кажи си името, ти запишно. Вика, то няма смисъл, защото аз съм само за събота и неделя, после не съм на работа. Да не му записвам номер. Да. Ама трябва малко да ги понатискаш. А, няма какво да ги натискам, брат. То са до понеделник няма кой ми обърне внимание. И понеделник. И понеделник, да. Така че още не бързам. Не бе, то си има дежурни, но просто те сервисите като не работят. Да бе, те ще подадат това или сигнал и така. Или, да бе, не знам, какво такова. Да ми дава там един сервис и да знам. Къде ще можеш, брат? Къде ще палиш кардона и това е? Коле стоиш на Не, да. Ужас. Ти какво са? Чакаш number? Чакам референция. Пада картата, викам му брата от Лондон на дома. Взема, защото аз съм на българския паркинг. Ага, ти си наш ворд, аз по наш ворд, на това. На Дартфорд. Да. Де и за първи път виждам този камион да се изключи от скорост. Ева, майка. Иначе това трака ли такива работи? Не ми... Не, според мен е добре работи. Ей, то другия колега, той е създав него трак, неговия трак, а моя не. Здравко вика, ама ти като го запалиш трак. Викам, не бе, не трака. И сега ще видим като отида там, ще чуе и той. Според мен е добре работи, а и момчето това казва. Не, когато трака, проблем е когато чука. Вече... вече когато разхода ти прави впечатление, разбираш, тогава трябва да се обадиш на сервиса. Е, за сега добре, брат. От София до тук вече се излезах на магистралата преди малко. Съм на 21.4. Е, екстра, значи е добре. Е, сега те първо ще пада, нали сещаш? Да. Те най-караха на дипломат там до 85 лико. Еми, аз сега карам по един колега, той си кара на Макс. Аз карам на Макс, ще се разбрах да ходя. Да. Е, той е градски на Здравко. И направо ти имам двамата на там. Идеално. Но да има места. Е, ще забравяте, ще почне в Австрия и че има места според. И на километраж върви с 91. От време на време. 90-91. Давай, не се бази. Е, значи ще чеш яко да. Чакай да виж. Това съм наравно, не на спускане. 90-91. Ама няма, то на километраж като е с 90 е на 88, като на 90 е 99. Значи, аз па 99, 89. Иначе има дизайн, я дъвнето. Има. Да, ама лошкът с тия дюзи и с някакви такива проблеми. Ето и още. Ето, защото още не са ги поизчистили. Добре, бе. Мен ми харесва за сега. Леглото е удобно. Като на сканията. Ти го викай, че намали малко от старата. О, доста с повече са го намалили. Като на сканията е. Може би за един пръст по-тесно да е, нещо такова. Абе, като на сканията е. Бе, добре, удобно е. Защо ми е побрал целият багаж, даже имам още пространство за разни работи, значи е добре. Дървай. Да. Хладилника е един, ама
В сравнение, нали, с двата на Сканията е малко, да. Ама пак бая работи ми побра. Добре. Да. Изглежда, че нямам опашка. Ето, сигурно ще има. Ето го разкона за стария надлък. Там се минава. Когато си с нещо хранително, опасен товар, животни. Мисля, че за извън габаритни не съм много сигурен. Ако види пак ще откачи. Чай да му правим клипче. Да се ядосва. Какви се леко увози, бе. Здравко, пази место, брат. Пази место. Само да ти покажа какво е обстановката на надлък. Да си правиш сметка. Добре, бе. Здравко. Аз тук няма да мога да звънна, за да направим рестарт на печката. Ще звънна от Шела в Унгария. Справа да зареждам. Вече пъмах на 98%. Среда и ясна. О, колегата. Добре положението. Теодор. Ало? Ало, Шилващо, и тук е страх на късмет днес. Ай, споко, аз и от тук съм се редил и 2-3 часа ми е отнемал да мина. Така че още не е много добре. Да, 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 още не се знае. Да минеме. Ти ще зареждаш ли на Валшмис? На това на Шела ще зареждаш ли? Мислим да отнема малко време, да стоим. Е, да бе, там ще направим пауза със сигурност.
Да, да, да. Много проблем да има. Това на 99%. И при мен е на 99%. Ама че сбърх, поне. Сбърх, поне се кючки там бърх. Ами аз ще зареждам, но. Това? Аз съм на 20. Аз съм на 30. Си прав. Смени ли си държава? Не. Ти смени ли? Да, не съм. Е, сега ще смена и аз. Да, не забравя. Да, да повтори. Чува ли се съобратко? Чуш, аз звън, не? Звънна, парите ни. Е, ние се чувахме, ама нещо му забива интернета и не можахме да говорим, не знам. Може да позвоните на служебните. Иначе на интернет места. Еми не знам какво случва. Може да знаете какво правите. Като ставим като тръгам, че звънем, после като паркирам пачката, да имам места. Ама да имам особо. Не знам. Не. Аз е чувак с... Чувак се с... Сервизните казаха ми, като спреш, звънни да ти кажа как да направиш рестарт на печката и да но се оправи. Ага. Mm-hmm. Но рестарта му на... Тръгва. Мисля, то рестарт, че очи помоля да ме иска да мърни. Да. Еми... Сакът спре. Да, бе, сакът спреме там на шела, ще звънна и така. И аз мислех така. Прозорите мазвам. Това да ми измеше прозорите. И при мен е същото. Има напред, да това ти мупаш. Има, бе, то са сигурно 3-4 редици ще има. Не, давай, давай, давай. По-добре, по-добре. Е, ми тук продават ли маси за дафовете, новите? Знаеш ли? За новите не знам, с тази виждам. Това си има доволно маси. Ма то си има, да, за какво да взимам? Не, особено като пътпеш и това, който къде си е оригиналната негова тези. Си е супер, а не? Голям. Да. Той върши там. Малко по-голема видимост има от мастерила. Това е нещо, работа по-високо. Да, да, да. Абе, добре, не ми харесва за сега. Остави на чукчета. Тук да. Да. Нещо стана за кучване. Здравко ни пази место. Стани бързия дав. Айш кучките. Горе до след 2 часа може би ще минем. Ако слушам на работа, пънем блокаж. Теодорчо, какво ще кажеш? Нямам дум. Нямам дум. Ама пак по-добре. На Здравко пак му стана лошо. Вика, как те каве, трябваше да 5 км. А, само мърдаме, виж, почнахме да мърдаме. Мърдаме, аз не знам, си му са били на почивка, сега са пили по-навеки и са се разработили. Да, да, да. Ето колко е часа? Пореки е добре. Хората от Перник си натъпаха жените, вече не му мина на граница. Е, мърднахме този път, давай. Мърдаме, Здравко!
Здравко вика, че на Теодор, моя късмет. Бе, не има такова нещо. Здравко. Никога да прави. Здравко отказа от цигарите. Какво? Викам, снимаш, а? Еми снимам. На работа съм. Та Здравко отказа от цигарите и сега всеки кой го дразни, кой пуши. Не, на моменти е. Сега нещо ми се пуши за това, иначе... И сега бях на слушалки, вие не сте чували какво ми говореше, ама само вика на другия колега, той сказва Здравко. А ония път, ония ден, миналата седмица, отива там на границата и направо на кантара. Още не мога го преживея. И на Теодор, какво викаш, че съм му на късмет? И па на късмет си му, иначе той виси там, къде искаш да бой на вълша. Ало, мани! Е, той по принцип е през Чехия, ама каза майната му ще мина през Австрия с тебе. Та май си караме заедно, да. Тук е малко смутан наклона по принцип, ама... На къде е наклона? На лево или на десно? На лево. Значи на десно трябва да се спи. Да. Ама на теб нали ти оферта така? Е, да. Е, да, да. Ама то пасапа от тази страна има USB, може да си зареждаш телефона. Е, е. Сега. Искаш сега малко, бе, Здравко? О, батерия се яде нещо. Ама около 3 часа имате за каране. Ако минете за 3 часа ще дойдете до Горадо. Да. Ние ще спреме и да зареждаме. Е, защо? Е, па не знам. Бе, не зареждайте са. Не. Много късно, че дойдете. Мога да нема места. А, късно. То са... И по 12 е тук 11 часа. 11 е... Към 4-5. Ама то така ли не, че трябва да правим пауза, защото сега ние оставаме на чупчета. На пауза, на това, на опашката. Ага. И имаме още... 2 часа и половина за каране. Не, 2 часа и 6 минути. Дано да тако. Дано да... Дано, брат. Добре. Вижте, банда, това не бях го забелязал. От тази страна нямам таз. А от другата... Имам таз. А при него е обратното. Отясно няма, отляво има. И сега го офертирвам да ми даде един таз. Не, може сме в... Преговори. А Здравко го... ще видим да ми даде копче. Аз пант. Да, той иска панти, ама... Въртим е тук тъмни сделки. Да. А това копче, където ми липсва, по принцип там няма копче, то е някакво фейк копче. Там е неизползваемо. Но да, дори да... Да, хубаво, на тия моделите може да има някаква функция. И от ляво и от ясно няма нищо на този бутон. Да. Вече около час.
хубаво. Час и малко. Час и малко. Къде стигнахме? До никъде. Ама нормално. Ние не бързаме, бе. Колкото толкова. Аз трябваше да напълна това с вода. Имаш и вода. Те още никой ги не е пълнил. Трябва да ги напълна. Дафнята. Скания Алиекспрес. Казва, че са Скания Алиекспрес. Китайската версия. Ако ми работеше и печката, нямаше за какво да се оплача. Сега си нагодих и седалката, както ми каза. Аз по принцип това го знаех, защото нали, от тук се издърпва и става нали, по-широчко. От тук си ги надигнах малко насам и става много екстра. Ама ето като дръпнеш, това е като хотел. Да, то може и още. Аз не съм дръпнал чак толкова много. Ма така ми е, се чувствам удобно. Колко ти е кеф? Да. Иначе аз карам без въздух. Аз карам на много малко. Не, аз иначе въобще. Иначе много подскача той е новият люлей повече от стари. Uh-huh. Не, въобще. Особо... Виж предния колко високо ги е карал. Бил е висок човек. Така ми е екстра. Така, ако имаш... камъни в горците да ги разбие. Така като спреме на Оборок, при Здравко ще има ремонт и пак по камионите. Здравко там ли винаги има нещо. Но... ще смениме, ще му дам вратата, той ще ми даде нещо. Таки и някакви тъмни сделки. Размениме долапите, да. Кревата. Ей, верно, един долап и кревата. Тъй добре, че ме сещаш. Ако може. Съндък, искаш ли? Да, да, съндъч. 40 лева. Това правим. Правиме? С левата ръка не въжи, нали знаеш? Значи ще се пазарима за цена. Не, те са пълни. 100%. Ти гледал ли си мои? Да, това е ъгли, другия с колони. Аз добре, че моя беше наполовина, се сложи газовата бутилка отзад. Що не държава? Тенджер и фаун. А, никога не съм ги... Е, държал съм ги от начало, защото не знаех. Но ще ги взема лепеки. Аз ги отлепал, не мен. И при мен не имаше. На стария имаха, бяха сложили. Не пали огън в кабината. Е това в средата, там къде има джунджурики, има едно такова, помислих, че е изгорял, ама си бачка. Ей, сега смети даже. Е, сега това е на околената тази. Е, и тук има... агресират. Ама не си... Ама направим едно бързо. Ако бега малко по-силни светлини, ще да бъде по-яко. Това е нещо, такова импровизирано ревю на бам. Да. Е, от тук се регулира вулана. От тук се отваря предния капак. Там отдолу има копче, като го натиснеш, става пауър, излита. А, това на гъстен? Да. А, под гъста къде? Кикдаун. Кикдаун. Знаеш, кикдаун ни прави бърнаут. Трябва да му сипа вода и че няма за чистачките. Дано да не е спукано казанчето, да? Е, стига, да. Но, не, то всичко мога да очакваш тук. Да, да. Такова капаче на килитра, там тази дупка. По принцип, да. Чакай да кажа, да покажа, защото те няма да му разберат. Е, затова каза. Все си мисля, че мога да някъде из това шкафовете. Да. Аз още не съм го ручкал. Да свалил, кое... най-вероятно радиостанция. Да, това чакам, че си е носил радиостанция. Да, да. Да си приказва с други колеги. Ние продължаваме да си чакаме, ама бързо чакаме ще направим. Да. После пауза. Да, после пауза. После пак пауза. Да, при Здравко. Да. Запазил ни е VIP места. Може. Да. И след около 2 часа не обърнах внимание колко часа бяхме на границата, ама след около 2 часа има още 3 камиона. 2. Са 3 готова. Поне пробвах климатика, бачка. Към чая да видим, какво става с този климатик, бачка ли, бачка си. Нормално. Карака го и двете врати да отворя, аз съм пломбиран, не би трябвало да бъдам. Точно за 2 минути. При мен беше много по-бързо, защото не отварях врата.
Въртите. Провери само сравни. Да? Почва направо към шева, или ако не стигне време? То на шева и че преценяваме по път. Добре, давай, давай напред. Колана. И успешно минахме границата, много добре за 2 часа. Абе, много за 2 часа, за толкова малка опашка не би трябвало да е така, ама какво да се прави? Такъв е живот. Помата и да си го следвам. Опашка има, няма какво да се очудваме. Факт, че има доста. Колко доста, сега ще видим. Аз на километър и нещо бях се наредил. Ще отгоре хората. Неко детенце. С майка си. От тази страна, сега ще се само да видим. Хората не са в настроение и да поздравяват. Нито един не ме поздрави. Ай, той ме поздрави. Еми, бата, такъв е живота. Такава ни е работата. Не, майко. Не се мисли. Шило дъждено днес. Почивка съм. Много е голяма банда опашката. Тя е до мола. Не знам.
за такава голяма опашка се отнема много време, не знам сигурен колко, ама едно 6-7 часа. Имаме колко километри имаме до Шела. Продължете да следвате пътя. Час и 43 км, час и 47. Не, няма да имаме. Няма да мога стигна. Час и 28 минути имам за карането. Почти до мола. Почти до мола. Смятай. Банда, сега си писах с Иван Иванов, по-познат като Иванката Чакала. Но няма да мога да се видим, защото той ще кара малко повече. Аз му казах, че ще спра на Оба Рок при Здравко. Той ще кара. И вижте какво ми е пуснал сега едно записче. Генка, измислих го, брат. Това, че ти оставя при Здравко троянска слива домашна, още нещо и да се почерпите. Щом ще сте два дена там, три. Да знаеш. Ево, ево. Всички колеги имам. Ще е само да го отговоря да сложа. Това ми главата. Така. Много ти благодаря, Ванка. Си ми жив и здрав, ама няма нужда, брат. Аз имам, имам рекия, нали, нямам домашна, ама купешка съм си взел този път, ама имам, ако такова не дей, оставя нищо, брат. Като се видим някой път, се почерпиме. Важно да сме живи и здрави, сега. Сега ми е неудобно, ама. Ама. Сега па няма интернет. Интернет. И така, той ще мине до Здравка да го види на Оба Рок. Ама ние няма да се видим. Той трябва да е вече на Будапеща. А ние имаме още сума време до там.